Децата трябва да спортуват, защото спорта е част от нашия живот. Спортът ни помага да се изградим като личности, да изглеждаме добре, да бъдем здрави. Спорта на професионално ниво е много хубав и много интересен, защото най-хубавото чувство е, когато се качиш на стълбичката, чуеш българския химн и си прославил страната си и видиш българското знаме на най-високото място. Да, пътя не е лесен и за мен не е бил лесен, има много трудности, но тези трудности нас ни изграждат и ни правят по-големи, карат ни да напредваме, да ставаме все по-добри. Точно те са момента, когато трябва да дадем още повече от себе си, за да успеем да го прескочим това нещо и да продължим напред. Така че съветвам всички деца, призовавам ги да заповядат в залите, да пробват всички спортове, да се забавляват, да се чувстват добре и да печелят медали за страната.